Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Президентът Румен Радев атакува пред Конституционния съд промените в основния закон, гласувани от парламента. Какви са основните мотиви на държавния глава? Подготвени ли са летищата у нас за влизането ни в Шенген? И как въведените промени ще облекчат пътниците? Ние сме готови във всеки един момент и днес да направим така разделението на инфраструктурата. Раздадоха наградите Златен глобус. Филмът Опенхаймер е големият победител. Кои са разочарованите? Това са обедните новини. Посвети у нас. Здравейте! Президентът Румен Радев обяви мотивите, с които оспорва промените в Конституцията, които бяха приети в края на годината от парламента. Те предвиждат държавния глава да може да назначава премиер от списъка с ръководителите на Сметната палата, БНБ, председателят на Народното събрание, омбудсмана или неговия заместник. И още, работата на парламента няма да бъде прекъсвана по време на служебен кабинет. Хора с двойно гражданство да могат да заемат ръководни постове в държавата. ВСС се разделя на две колегии, прокурорска и съдийска, а мандатът на главния прокурор се намалява от 7 на 5 години и не може да бъде преизбиран. Според държавния глава Румен Радев, част от измененията, освен че съдържат противоречия с други конституционни разпоредби, променят баланса между основните органи и взаимния контрол между тях, като засягат пряко формата на държавно управление и са от изключителната компетентност на Великонародно събрание. Радев се противопоставя на прибързаното приемане с минимално изискуемо мнозинство и без обсъждане по същество. От една страна, Конституцията не следва да става жертва на прибързани посегателства от случайни парламентарни мнозинства, а да бъде изменяна при завишени процедурни изисквания за постигнат консенсус, при задълбочен дебат и обществено съзряване, че промените са необходими и не противоречат на собствените си мотиви. В мотивите Радев допълва още. От друга страна, когато се пристъпва към ревизия, тя не може да има за резултат нарушаване на основните принципи на разделение и баланс на властите, на правовата държава и независимостта на съдебната власт, които гарантират установената форма на държавно управление и нейната надлежна промяна, поради което легитимно ограничават всеки орган, притежаващ власт да я изменя. Държавният глава счита за противоконституционни разпоредбите, даващи право на хора с двойно гражданство да бъдат народни представители и министри. Възможността със закон да се определят квалифицирани мнозинства за избора на ръководства на държавни органи, реда за назначаване на служебно правителство, както и разпоредбите, уреждащи срока на пълномощията на различните легислатури на Народното събрание. Президентът оспорва и новия ред за назначаване на председателите на върховните съдилища и главния прокурор, без издаване на президентски указ. Промените в основния закон бяха приети окончателно от Народното събрание на 20 декември. Тогава Радев обяви, че управляващите, цитирам, изнасилват Конституцията. Премиерът Николай Денков заяви, че само Конституционният съд може да се произнесе дали промените в основния закон са противоконституционни. Според него президентът Румен Радев има проблем с ограничаването на някои права, с които е било злоупотребено през последните години относно служебните правителства. Президентът е заинтересована страна заради промените, свързани с служебните правителства. Все още е политическото мнение на политическите сили, които подкрепиха промените в Конституцията, е, че беше необходима промяна както в правосъдната система, която, както виждаме, се оспорва, така и по отношение на статута на служебните правителства, които се оказаха без парламентарен контрол в дълги периоди от време. Така че президентът очевидно има проблем в това отношение, защото се ограничават определени права, с които мога да кажа, че беше злоупотребено през последните две години. Така че търсенето на подходящ баланс е задължение на политическите сили, представени в парламента, и те го търсеха по начин и го намериха, който смятат за правилен.
Премиерът коментира и въпроса с поканите за Богоявленски водосвет. Той заяви, че атаките срещу министра на отбраната Тодор Тагарев са политически и напомни, че експертът, който бил отговорен за разпращане на поканите към народните представители, си е признал грешката и е подал оставка. Държавната консолидационна компания може да бъде закрита. Министрът на икономиката не изключва такъв сценарий. Стана ясно на брифинг за целите пред ведомството за тази година. Под шапката на ДКК са някои от големите държавни компании, сред които LB Bulgaricum, военните ВМЗ и Kintex. Капиталът е над 1 милиард лева. Повече очакваме сега да научим от Виолета Русинова. Добър ден. Шенген и влизане в еврозоната сред приоритетите на Министерство на икономиката за тази година, като министър Богданов посочи, че има рекордни чуждестранни инвестиции, около 7 милиарда лева за първите 10 месеца на миналата година. Също така обаче сред приоритетите на ведомството ще е и пресичане на корупционни схеми и прозрачност на държавните предприятия. Именно затова в фокуса на новините от днес тук от Министерството е и преструктурирането на държавната консолидационна компания, която беше замесена в много скандали. Богданов посочи, че е извършен одит. Резултатите от него са в прокуратурата. Той заговори за ДКК и като за черна каса, но повече предлагам да чуем от думите му сега. Приоритет за тази година е ние да мислим за бъдещето на държавните предприятия и тези над 5500 души, които работят в тях. А бъдещето на предприятията ще мине през преструктуриране, а може би и закриване на ДКК. Към момента ние виждаме генерирани щети за над 700 милиона лева. Те има различни дела и процедури, които се извършват от гледна точка на прокуратура, следствие. Министърът на икономиката отчете и че кампанията Достъпно за вас се представи изключително добре, като тя първоначално е стартирала с около 200 обекта. Към този момент те са над 500, а интерес към кампанията са проявили от нехранителни магазини. А министърът посочи, че и аптеки също ще се включат в Достъпно за вас. Виолета Русинова за съдбата на държавната консолидационна компания. Влизането на България в Шенген по въздух ще намали пътуването на всеки пасажир средно с 5 минути. Това заяви директорът на летище Варна Димитър Костадинов. Той каза, че аеропортът в морски град е готов за датата 31 март, когато страната ни официално ще стане част от шенгенското пространство по въздух и вода. В момента 70% от трафика на летището във Варна е от и до държави, които са част от Шенген. Ние сме готови във всеки един момент и днес да направим така разделението на инфраструктурата, че да осигурим пътуването съгласно Шенгенския кодекс. Така че от 31 март за нас няма проблем да изпълним изискванията. Още от 2010 година летището във Варна е партньор на проекта Шенген и е осигурено разделянето на пътниците от трети страни от тези от шенгенското пространство. Работи се и по стратегия за следващите 10 години. Стартираме един проект, който е в рамките на 7-цифрова така сума в евро, за това да осигурим за следващите 10 години капацитета и така условията както за пътниците по шенгенски, така и за нешенгенски дестинации. Една от големите промени за българските пасажери след 31 март по летищата е, че отпадат граничните проверки. Граничните проверки ще бъдат заменени с така наречените компенсиращи мерки, които сме задължени да изпълняваме при влизането ни в Шенген. Ще има разделение между всички останали дестинации, които се осъществяват от летище Варна, ще бъдат отделени в отделен салон. От летището във Варна и от гранична полиция заявиха, че имат достатъчно подготвени служители, които да се справят с задачите след приемането на България в Шенген. Очаква се прокуратурата да поиска постоянен арест на двамата задържани за убийството в района на София. Мотивът на престъплението вероятно е финансов. Трупът беше открит в морга с чужда самоличност. По непотвърдена информация, единият от задържаните е син на бивш финансов министър, а другият собственик на погребална агенция. Протест пред съдебната палата във Велико Търново на семействата и приятелите на трима загинали и двама тежко ранени в катастрофа момчета. За пореден път съдът отложи заседанието, защото обвиняемият е представил болничен и не се явил.
Той бил пиян и другиран и е карал с превишена скорост. За деянието си Александър Ковачев е получил присъда от 4 години лишаване от свобода. Освен справедлива присъда, близките настояват и за промяна в законодателството. Да влезе в затвора това момче, да си излежи присъдата. Те на камара родители при тези катастрофи, всички родители страдат. Искаме справедливост за убитите си деца. Шофьор от спешната медицинска помощ в София започна гладна стачка. Според него причината е непрекъснато искане на писмени обяснения по доноси, наказания и лишаване от ДМС от директора на центъра доктор Гелев. По думите му, протестът ще продължи, докато се намери решение на проблемите. В петък има среща с здравния министър и синдикат защита. След нея е започната проверка. От центъра за спешна помощ се въздържат от коментар до приключване на проверката. Гладната стачка е продиктувана от много фактори. Най-големият фактор в момента това е липсата на диалог между мене, синдикат защита, с директора на ЦСМП София. Анонимен донос, че бил съм казал, еди какво си, този човек, който е дал този донос, даже и името му не фигурира. И при опита ми да разговарям с доктор Гелев, му задах въпроса защо. И отговор нямаше. На министър онзи ден му беше смешно, че някой тръгва да стъчкува. Но няма нарушение на трудовата дисциплина. Наказания се правят по доноси. Високи нива на мръсен въздух и фини прахови частици над допустимите норми отчитат измервателните станции в Благоевград през последните няколко дни. За да се реши проблемът, местните власти обмислят въвеждането на ограничения в централната градска част и най-натоварените булеварди. Кои са най-големите причини за замърсяването и какви мерки ще се вземат? Вижте! Отоплението с твърди горива и въглеродните емисии от автомобилите – това са сред основните причини за мръсния въздух в Благоевград. Според част от хората, санкции и ограничения трябва да има. Трябва наистина да се ограничат малко автомобилите, най-вече в централна градска част, където наистина според мен има ефект върху център или това, което хората какъв въздух да дишат по центъра. Може би да вземат пример от Софийска община. Да, за малки деца е доста зле, защото дишат мръсен въздух и не се отразява добре. Въвеждането на нискоемисионни зони, реорганизация на системата за паркиране в града и по-сериозна кампания за подмяна на печки с твърдо гориво с друг вид отопление. Това са първите мерки, които ще въведат от общината през следващите няколко седмици. Община Благоевград кандидатства и беше одобрена да бъде директен бенефициент по програма Околна среда за този програмен период с определен бюджет от близо 22 милиона лева за подмяна на печки на твърдо гориво. Надяваме се, че този процес ще започне още от тази година, така че следващия отоплителен сезон вече да имаме голям брой домакинства с подменени печки на твърдо гориво. От общината ще поискат от Министерството на околната среда и водите инсталирането на втора измервателна станция за качеството на въздуха в близост до центъра на града. В момента в Благоевград има налична само една, която се намира в един от крайните квартали. Секторите, които имат на нуждата, но и потенциала за по-интензивна съвместна работа са енергетиката, промишлеността, фармацията и туризма. Това посочи председателят на Народното събрание Росен Желязков пред своя виетнамски колега. Официалното посещение на председателя на Народното събрание в Ханой продължава със среща на най-високо ниво с президента на Виетнам. Сътрудничеството в сферите на сигурността трябва да бъде свързано с предотвратяването на последиците от организираната престъпност, както и засилване на полицейското сътрудничество. Тази година следва да бъде попълнена договорната база с работа по спогодбата за трудова миграция между двете страни, която би дала добра основа за трудова мобилност и миграция за нуждите на българския пазар. Продължава визитата на американския държавен секретар в Близкия изток. Антони Блинкен пристигна в Абу-Даби, след като посети Катар и Йордания, по-късно днес ще бъде и в Израел. Блинкен заяви, че ще постави въпроса за защита на цивилните при предстоящата си визита в Тел-Авив. Според него на цивилните палестинци трябва да бъде разрешено да се върнат по домовете си и те не трябва да бъдат принуждавани да напуснат Газа. Той направи това изявление на съвместна пресконференция с катарския премиер шейх Мохамед Ал Тани в столицата Доха.
Катарският премиер от своя страна заяви на пресконференцията, че убийството на лидера на Хамас при израелски удар в Бейрут е засегнало способността на Доха да посредничи между палестинската групировка и Израел. Въпреки това, Катар ще продължи усилията си. Триумф за Опенхаймер и наследници на наградите Златен глобус и разочарование за Барби. 81-та церемония по раздаването на отличията се проведе тази нощ в Лос-Анджелис с водещ комикът Джо Кой. Така беше поставено началото на сезона на наградите в Холивуд, чиято кулминация е връчването на Оскарите на 10 март. Кои са големите победители на Златните глобуси и още от атмосферата в Беверли Хилс, сега от Ива Стойкова. 5 златни глобуса за Опенхаймер, включително най-престижните. За най-добра драма и най-добър режисьор. За Кристофър Нолан. Като режисьор, изведнъж осъзнах, че мога да приема наградата единствено от името на всички. Като режисьори, ние се опитваме да обединяваме хората и да ги накараме да дадат най-доброто от себе си. Целувка за Килиан Мърфи в изблик на бурна радост предизвика комична ситуация при обявяването му за най-добър актьор за главната роля в лентата за създателя на атомната бомба. Първи въпрос. Имам ли червило по целия нос? Просто ще го оставя. В самото начало Крис Нолан каза, че ще е различно. Бях в ръцете на режисьор-визионер, майстор. Едно от най-красивите и креки неща в актьорската професия е, че не можеш да го направиш сам. А ние имахме най-невероятния актьорски състав в този филм. Истинска магия. Робърт Дауни Джуниор спечели наградата за най-добър актьор в поддържаща роля също в Опенхаймер. Петата статуетка за един от най-касовите хитове на 2023 година е за най-добър саундтрак. Два златни глобуса и Заклети създания. Отличие в категорията най-добър мюзикъл или комедия и статуетка за Ема Стоун за най-добра комедийна актриса за ролята и на Бела. Бела се влюбва в живота и приема доброто и лошото в еднаква степен. Наистина ме накара да погледна на живота по различен начин. И това е което си струва и има значение. Тя ще остане дълбоко в мен. Сериалът Наследници получи няколко отличия за последния си сезон, посветен на битката за контрол над глобална медийна империя, сред които и приза за най-добър драматичен сериал. Киран Кълкин получи наградата за най-добър актьор в телевизионна драма. Голямото разочарование е за Барби. Филмът беше сред фаворитите, но получи Златен глобус само в категорията за операторско майсторство и постижение в разпространението, а Били Айлиш за най-добра песен. Френският филм «Анатомия на едно падане» е най-добър чуждоязичен филм и спечели наградата и за най-добър сценарий. Лили Гладстоун стана първата актриса от коренното население на Съединените щати, която печели Златен глобус за най-добра актриса в драматичен филм в епичната продукция «Убийците на цветната луна» на режисьора Мартин Скорсезе. Церемонията в Беверли Хилс събра най-големите звезди за първи път след продължилата 6 месеца стачка на актьорите и сценаристите в Холивуд. И за финал поглед към космоса. Първа американска мисия до Луната след повече от половин век. Тази сутрин беше изстрелян спускаемия апарат Перегрин, който по план трябва да гасне наземния спътник на 23 февруари. Апаратът и ракетата са на частни компании, но носят апаратура на НАСА. Това е първата комерциална мисия за кацане на Луната, но тя ще помогне на Американската космическа агенция да събере достатъчно информация и способности, преди там да бъдат изпратени астронавти през следващите години. Новините в развитие следата и на сайта ни bnetnews.bg. Усмихнат ден! Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News!